вечерят, през днес ще разберете в 16 часа и 20 минути на клуба вече горе вижда. Има едно 15-то място в многобоя на челъндж купа миналата година Айбота 2021. Тя на практика и беше и дебют на при жените, защото 2020 беше празна година за международни състезания. Виждаме една кобра. И вече можем да се досетим каква ще е тематиката и на съчетанието. Майсетгодишната Елжана Таниева. Тази година на 17 става. 21-ва в многобоя миналата година на световното първенство. Успя да влезе в финала. Плитане, 5-10 е наказанието. И много сложен пирует от две везни. Интересен замисъл на композицията, не само трикото, но и лентата мисля, че е нарисувана, за да бъде в тон с идеята. Доста египетски символи има, но като цяло много добре поставена композиция. Видяхме динамичното начало, след това контраста с промяната на темпото на музиката и по-плавните движения. След това отново имаше своите върхови моменти в края. Изобщо много мислено съчетание и видимо изпълнявано и работено с удоволствие от гимнастичката. Тренира миналата година в Новогорск Елжана. Иначе участничка на световното първенство за девойки в Москва 2019 година, където има четвърто място на въже. Има и челъндж, участие на челъндж турнир миналата година в Москва, седма в многобоя. Да спрат, да намалят скоростта на цялата динамика, с която играят, и така малко стават преходни, но тук видяхме един пример на отлично подчертани